Ouais, t'es cap. Pe cât și mă să se aviu alte că în fiutu, să răși cunești tu, m-a fost provoking, ideea e de можете да направите да си настроите switch, тук вече говорим само за managed switch-ове, можете да направите така, че да ви фолладне някакъв Ethernet frame без да лъдва информацията от един порт към друг порт, това са вече статични конфигурации. Private VLAN са такива VLAN, които не искате да излизат от вашата мрежа. В общи линии това е само един термин, няма много голяма разлика, т.е. няма никаква разлика физически като Ethernet фреймове между private и non-private VLAN. Тук вече го показах. Има възможност да сложите MAC адрес в MAC адреса и така базирано на информацията на кодната вътре в MAC адреса да предавате информация за свичването. Като, доколкото си спомням, използвате първите 6 байта, за да сложите адресацията там вместо не създателя, манифактура на OneCard. Така, за Traffic Engineering няма да ви говоря сега, защото по-скоро там ще си говорим като стигнем на BGP-тата. Сега, какво е типа под? Може да имате един под, който обикновено терминологията на повечето switch производители е Access. Това е под, който няма VLAN на себе си. Тоест, той не приема VLAN, не разбира от VLAN хедъра, той разбира само от нормалния Ethernet хедър. Ясно? Имате trunk под. Trunk под обикновено ви е под, който разбира пък само VLAN, т.е. ако трафика, Ethernet фреймовете там не са тагнати, не разбира, не ги фолва това никъде. Имате и един друг тип, който често го наричат производителите хибриден тип. Този хибриден тип е такъв, който има untagнат трафик, untagнати Ethernet фреймове ги приема, обаче също приема и тагнати Ethernet фреймове, като по този начин, реално, untagнатия трафик ви е още един VLAN, който използвате. И тъй като untagнатия ви е реално в VLAN 1, не е стандартния VLAN за switch-а, това ви е VLAN-а, който не ползвате, не можете да конфигурирате за отделната порта. Съответно, нека да се фокусираме само върху тия три типа портове и да ги оставим така. Тоест, има ли други термини, които се използват от различните вендори? Не искам да ги засягам. Важното нещо тук е, че имате Access, което означава този порт няма VLAN. Trunk, този порт има само VLAN и хибриден, който има и VLAN и untagнат трафик на него. Ясно? Тъй като има доста термини такива, точно за тия три неща няма да има въпроси за контролното, не се притеснявайте. Просто искам да ви ясно какво имате. Metro Ethernet мрежата е точно някаква голяма оптична мрежа в един град или такава, която е даже между няколко града, където вече наистина витява най-често QNQ или по-скоро MPLS между тях. Така, следващото нещо, което вече ще разгледаме е какво ще се случи, ако завържим една мрежа на кръгче. Сега, да приемем, че имате един случай тук и така. Втори свич тук, трети свич тук, четвърти свич тук, пети, шести, седми свич, ето е тук и така. Всяко едно първо ръмче ви е свич някакъв. Това, което се вижда е, че е тук и така имаме едно кръгче между това, което пише 3, това, което пише 92 и това, което пише 24. Между тези три свича имаме едно кръгче и между тези, които са 24, 92, 5 и 4, има също друго кръгче, което виждаме. Това е проблем за нас. Защо? Защото когато един клиент изпрати broadcast frame на switch 3, ако този switch 3 изпрати този broadcast frame едновременно към switch 24 и към switch 92, това, което ще се случи е, че тези 24 и 92 след това ще го изпратят един на друг, след което обаче ще го изпратят обратно на 3, който ще го изпратя още веднъж.
И така ще почнат да го дуплицират и дуплицират и дуплицират. 24-92 обаче имат линкове към 5 и към 4. И ще го изпратят същия този, един и същ Ethernet frame с един и същ, една и съща дестинация и source и Ethernet type. Разбирате? Един и същ них, едни и същи 1500 байта. Ще бъдат копирани веднъж два пъти от тук, след това ще бъдат втори път копирани два пъти от тук. И всеки switch, който го види този Ethernet frame, ще добавя по още едно копие, по още едно копие. И това нещо набързо ще напълни гигабит, че 10 гигабит нежа без никакъв проблем. Само с бродкасти. Като се заслушате на този интерфейс, като пуснете един TCP dump или Wireshark на този интерфейс, единственото нещо, което ще виждате, ще бъде бродкасти. Тук там ще виждате някой нормален пакет, ето е минал, но всичко ще бъде бродкасти. Защото свичовете са много ефективни в копирането на пакети. Това е работата. Сега, за да няма този проблем, това, което се случва е, трябва да изберем единия от тия два кабела, не А или Б кабела, между Switch 3, Switch 24, Switch 3 и Switch 92. И Switch-а, когато изпраща Broadcast или Multicast пакети, да използва само този кабел. Не, това би било много яко. Тъпото е, че тъй като така както работи интернета, дори да махнете кабелите, т.е. кабел А и кабел Б, ако ги махнете от Switch 3, Switch 3 все още ще върти трафик от Broadcast пакети. Ще ги изпраща на всички и ще ги изпраща още веднъж, ще ги изпраща още веднъж, защото има вече доста Broadcast пакети, които са дошли. Съответно, имате вариант 1, вие имате само един единствен кабел към един Switch, което в някои случаи е възможен вариант, примерно в дейта център, в рака ви, където е в офиса. Но си представете следния казус. Отивате в една стая за срещи, на масата има изведени 4 RG45 розетки, чакате да дойдат колегите за среща, там има едно UTP кабелче, дето виси на масата, взимате бодата единия му край в едната розетка и после отивате и бодата другия му край в другата розетка. Сега вече имате тези два кабела, забори между два бота на един същ switch. И един единствен Broadcast пакет ви трябва да бъде изпратен в тази мрежа. Когато мине през това кабел, ти вие имате луп, който поставя постоянно тези пакети. Така, който е в стая за срещи. Ако имате 10 стаи за срещи в офиса, трябва да ги обиколите всичките, за да махнете това кабел. Ако някой остава някое свичне, малко тъпо свичне 8 портово под някое бюро и без да знае, просто е бутнал един кабел от съседната стая, който вързват, но имате два кабела между двете стаи, жална ви майка, като ви намерите този свич. Кажи. А вие казвате, че един от начините е да се реши да се използва примерно само, да кажем, кляво или дяско да мине бродкаст да. Пакета. Как се знае да избере, че трябва да се прави такъв избор, когато цикличността може да е на много по-дълго ниво, в смисъл да е долу-долу-долу графа с 5 и 6 примерно друг свич, който се продава? Да. Сега ще обясня да стигна това, първо да обясня казуса и ще обясня как се решава. Ще задълбавам още малко в казуса, за да ви разкажем за какво си говорим тук. Значи, намирането на проблема е голяма дана. Обаче пък липсата на втори кабел, т.е. казуса, защо имате два кабела между двете стаи, ами защото един, ако се скъса, някой го настъпе така много гадно, мине с стола върху него и така нататък, да имате втори кабел, за към другата стая. Това го разбирате, стая може да бъде друга сграда и така нататък. Няма никакво значение, просто имате два кабела между два свича. Както е тук, не, имате един кабел, макар втори кабел. Между два свича. Това, което ви трябва да знаете, е, че на вас ви трябва тия два кабела. В някои случаи, като ще поговорим за link aggregation след малко, може да ви трябва повече от 1 гигабит да имате трафик между двата свича. Съответно искате да агрегирате два кабела да станат 2 гигабита. Или 4 кабела да станат 4 гигабита. Проблема обаче е, че може да не искате да ви ползвате всички постоянно. И вариант едно е, не, когато трябва само някой да тире да плъгва кабела, което не е много IT-ориентен подход, но върши работа за някои хора. Вариант 2 е да намерите софтуерно решение. Това решение е намерено на 83-та година от ето е тази жена, Радия Пълман, и тя е измислила Spanning Tree протокола. Идеята е да направите едно дърво на всички линкове, които имате,
всички линкове, всички линкове в начало. Това, което се случва е, че когато връщате кабела, в случая, когато използвате Spanning Tree Protocol, порта не започва веднага да приема Ethernet фреймове, различни от тези, които са за Spanning Tree Protocol. Тоест, MAC адреси, които са Multicast за Spanning Tree Protocol. Ясно? Всички останали MAC адреси се дропят. Destination MAC адреси се дропят. И не се лънват никакви други MAC адреси, освен тези, които са с сорсове, които имат Destination Multicast за Spanning Tree. Ясно? Това е единственото, което се научава. В Ethernet фрейма там имате вече едни неща, които се наричат BPD-та, Bridge, някъде бях записал това, не ми помня за тия BPD-та беше. BPD-та е дейтата, която ни трябва за Spanning Tree алгоритъм. И това, което се случва е, всеки един switch трябва да има някаква ID, което се избира магически, и неговия MAC адрес. Това са двете неща, които се използват, за да може да се избере. Кой от всичките свичове в момента ще бъде root switch-а. Root switch е този, от който тръгва Spanning Tree надолу. Този switch може да се смени, когато root switch-а умре поради някаква причина. Отново се калкулира кой ще бъде новия root switch и той решава кои линкове не трябва да бъдат достъпни. Имате следния казус. Имате и тук е така, този линк ми отпада. Ако той е бил preferred линка в момента, тук това, което ще се случи, че root bridge ми в момента онзи 3 там, root switch-а, ще избере и ще каже на всички останали switch-ове, айде сега, което отнема около 50 секунди да се случи, айде сега всичкият трафик за към този switch да не минава от тук, а да минава през 95. Ясно? Така, картинките и двете са взети от Wikipedia. Честно казвам, не знам какво напред с DPRP. Не съм сигурен, т.е. имам някакъв положение, но не искам да ви лъжа. Идеята тук е, че всеки един порт има и тия стейкове. Disabled е когато администратора е казал на този порт не трябва да получава никакъв трафик. Което е? Да. Демек, Spanning Tree ще бъде примерно за 3, в началото ще бъде 24 и 92, така ли? И след това за другите ще се разширява, като да намери destination, където искам да стигне с пакета. Идеята е, първоначално, когато този линк между 24 и 4 работи, да се сметне дървото как ще изглежда. Това не е как е построено дървото в алгоритъма, това е как са ти линковете в момента. И това, тези числа тук са ID-тата на бриджовете. Тези ID-та обикновено като бутне switch-а, освен ако вие не сте го конфигурирали, което вие можете да конфигурирате Spanning Tree Protocol, какво да му бъде ID-то, ако вие не сте го конфигурирали, се избира рандом число. Като ако вече, ако получите на друг switch BPD-у, което има това ID, вие си сменяте вашето ID. До момента, в който не намерите ID, което никой не ви го изпраща в момента. Затова отнема тия 50 секунди и 30-50 секунди, да можете да изчистите алгоритъма и да предадете пакета нататък, за всички да знаят кой е новия root bridge и кой е новия линк, който трябва да се използва, когато падне този линк. Но идеята е, че в рамките на 30-50 секунди, без никой да ходи да пипа кабели, автоматично свичовете са се разбрали и вече имате линк през друг кабел. Да. Тези 30-50 секунди, колко често се налага да се свърши от това да се прави? Това е един колко време се помни? Това се случва само когато има промяна в топологията на мрежата. Тоест, или се появи нов линк, или се появи или отпада някой от линковете. И тук говорим за линк, който е линк между свичове, а не нов порт се е нейбъл. Така, сега гледаме нещата за Disabled и обясних. Първоначално порта ни влиза в блокинг режим. В този режим той е нейбълнат и получава BPD-та, за да може да разбере какво се случва. Точно тогава той си избира ID-то, което ще използва. Или анонсира на всички ID-то, което вие сте му сложили на свича. След това имате Listening, в който вие получавате MAC адреси на този порт, но все още не форвардвате, просто получавате
какво се случва в нещо. След това имате learning, при което вече научавате MAC адресите, които са дошли при вас и научавате ги записвате в MAC адрес-таблицата. И чак след като в този learning state получавате информацията, която е за какво се, не, кой е load bridger, кои са линковете, с които трябва да минавате. Чак след това минавате в forwarding режим. Това е на RESTP протокола. Имате няколко протокола. RESTP, пак казвам, 83-та година. 983-та. Това е Кипая Вен. След това се появява, мисля, че към 2001 година RSTP, Rapid Spanning Tree, където успявате да конвърчвате цялата мрежа в рамките на 3 до 5 секунди, което е доста по-добре на мрежа, спрямо една минута, която всички нямат мрежа. И след това имате MSTP. MSTP е Multiple Spanning Tree, което стъпва върху Rapid Spanning Tree, т.е. идеята не е Rapid Spanning Tree протокола. И ви дава възможност да имплементирате STP върху VLAN, а не върху Switch физически линкове, а върху VLAN, защото VLAN-ите ви вече може да спамват повече от един физически Switch. Не? Го разбрах това нещо, вие може да си предавате Ethernet фрейма с VLAN Dagger, т.е. много Switch-ове. Обаче, реално, Ethernet сегмента, който имате, Broadcast Domain-а, който имате, да бъде само да изглежда като един Switch, защото един единствен VLAN. Не така. Broadcast Domain, нали? Е, това е VLAN само. И вие искате да работи STP-то само в този Broadcast Domain. И тия портове, които участват в него. Тогава ви трябва NSTP. Това е за да може да предотвратим, че няма да има loop, използвайки го в VLAN. Не, идеята тук е, че ако използваш STP или RSTP, проблемът е, че работиш в физическите линкове. И за да може това нещо да работи, ти трябва да помниш MAC адресите за всички билайни, така или иначе. Което е доста информация, която трябва да помниш и обработваш. А иначе, гледаш само MAC адресите на девайси, които са в този, участват в този билайн, които ще бъдат по-малка част от цялата мрежа, както и да погледнеш. Това първо. Второто нещо е, Broadcast Domain-а на един билайн може да спамва само между, примерно, девайси, които са вързани на трети Switch и девайси, които са вързани на пети Switch. Но в другите случаи да нямаш девайси в този билан. Просто това са две сгради, които са само трябва да имат тази връзка. Останалите сгради нямат този билан изобщо. Защо изобщо трябва да го смяташ това нещо към STP-то там? Разбираш? Идеята тук е да спестиш ресурс. Тъпто е, че MSTP се поддържа от доста по-малко свича. Трябва да имате по-нов свич, не разбирате нещо, което е по-ново от 10 години. На вас е смешно, но 10 годишен свич може да си купите от eBay гигабитов. За без пари, нали, за около 120 до 200 долара, 48-52 порта, което е нещо много хубаво. Обаче, ако вземете абсолютно същия това чисто нов Switch, ще ви струва между 5 и 10 лева. Разликата е драстична. Затова много хора решават и си купуват, аз съм точно така, и си купувам стари Switch. Което означава, че тия стари Switch е напълно възможно да не поддържат някои от тези неща. Малко ми останава ясно, като се пусна Broadcast пакета, може как точно се предотвратяваше лупа? Идеята тук е STP протокола. Първоначално влизаме в ето е този blocking state. Съответно, когато за първ път ние вържим втория линк, ето тук е така, не гледай хикса, а вържим втория линк тук на 24 примерно, тогава се е нейбълва STP-то. Излизаш ми в блокинг режим, т.е. този бот не форвардва трафик в момента. Ethernet фреймове не се форвардват. В момента единственото нещо, което гледаш е, ти изпращаш собственото си BPDU и след това влизаш в listening, за да можеш да получиш информация за други BPDU от другите свичове. И ти тогава можеш да си получиш собственото BPDU през, от 3 към 92. Не, от switch 3 към този, който е с 1.92. През 24 можеш да си получиш собственото, при което може да видиш информацията, която има вътре. Разбирате? Може би ще стане по-лесно, ако потърсим, е тук и така, хоп, BPDU, може би. А,
не, тук трябва да се за STP, много съм тъп. STP. Така, така. Къде би? BPDU, флагове, root identifier, path cost, which identifier, port identifier, да, е това искаме да видите. Имате кой е порта, който е изпратил BPDU-то, съответно вие получавате от кой порт сте си изпратили вие дейтата. И което вече като знаеш от кой порт си изпратил дейтата и знаеш на кой порт получаваш същото нещо, може да кажеш, че този порт ще е disabled. За да спираш като си кодиш. Да. Съответно обаче disabled ще ти бъде само ако администратора е disabled. Обаче може да го оставиш в блокинг режим, при което той ти е... Ти може да получаваш BPDU-та, но не получаваш трафик. Тоест, ти пак получаваш бродкасти от 24, не, както е тук по схемата. Да, пак. Тук от 24 на Switch 3 пак ще получаваш BPDU-та и ще получаваш бродкасти и така нататък. Ама Switch ще знае, че на този порт, на който получаваш трафика от 24, няма нужда да правиш каквото и да е. Няма да го правиш просто. Да. Сега, идеята тук обаче не е това, че ти ще оставиш блокинг, трябва да разбереш защо ще оставиш блокинг и това го разбираш като се избира root bridge. Ти получаваш BPDU-та и в момента, когато започнеш да получаваш тия BPDU-та, ти изпращаш един пакет, след като знаеш, че твоето ID и MAC адрес няма вече в мрежата, изпращаш пакет, който е с твоето ID и твоя MAC адрес. И се избира, по принцип, STP-то работи, като се избира този, който е с най-добрият линк, като скорост. Разберете гигабит. Формулата беше 1 гигабит върху бендвит. С по-новите STP-та това нещо е сменено 20 терабита върху бендвита ти. По простата причина, че 1 гигабит е смятано за момента, когато мрежата е била между 1 и 10 мегабита. С такава скорост. Сега обаче, когато гигабит порт ти е напълно стандарта, не да си вземеш Switch, който е гигабит, е избрано 20 терабита като число, за да можеш да избереш някой линк и трябва да ти е с приоритет. За самия избор на това кой ще бъде root bridge, се използват ID-тата и MAC адреса. Сортира се по ID-та и това, който е с най-малкото ID, той печели изборите за root bridge. Няма значение къде той се намира в мрежата. Няма абсолютно никакво значение. Идеята е да имате само един, който да калкулира целия spanning tree. Защото като имате повече, очевидно има разлика в виждането на мрежата от къде я гледате. Не? Единия ще вижда 100 мегабита към един switch, а другия ще вижда 1 гигабит в другата посока, зависимо от кой линк се избере. По тази причина се избира този с най-малкото ID. Ако имате такива, които са с еднакви ID-та, сортирате по MAC адрес, като се очаква на MAC адресите да са различни. А ако и MAC адресите са същите, има там един алгоритъм да избирате по костно линк допълнително, кой ще ви бъде root bridge. Ако root bridge, след това регулярно тя да изпраща BPDU-та с информация за промяна на топологията, т.е. не само root bridge, всички бриджове, всички switch-ове изпращат BPDU-та с дали се е случила промяна на топологията или същата топологията. Ако се е променила топологията, в BPDU-то от switch-а, който се е променила топологията, в случая 24.4, ще изпратят по едно BPDU, в което пише порта ми към 24 или порта ми към 4 е down вече. Root bridge, като получи тази информация, вижда си отново spanning tree и решава кои линкове ще им разреши на тези 24.4 и ми изпраща BPDU-та с тази информация, по което те свичват към съответния друг линк. Root bridge всъщност казва, ти имаш право да получаваш пакет от еди кои си. От еди кои си, да. Не всеки свич сам за себе си взима това решение, а root bridge. В началото всеки свич просто влиза в блокинг режим, така че да може да получава BPDU-та, но нищо друго не му трябва. Никакъв трафик. Важното нещо е, че тия port state-ове реално са ви само за STP и RSTP протокола. RSTP и MSTP дефинират малко по-различни 4 state, като най-важните са ви active и backup. Реално имате линк, който ви е active в момента ползвате и линк, който ви е backup. Всеки път портът ви влиза в state backup, когато за първ път получите линк,
прави се абсолютно същото нещо като избори, добре, не същото, подобно нещо като избори и се решава кой ще бъде World Bridge, ако не сте вие, да, съответно чакате за BPD-та за промяна на топологията, ако има нужда. И след това линка влиза в Active, ако няма, ако трябва да бъде активиран. И това е. Когато пота ви е пот, на който вие имате само компютър, а не Switch от другата страна, такива потове също се наричат Access, затова исках началото да дефинирам това нещо. На Access потовете реално не би трябвало да получавате BPD-та. И вие можете да конфигурирате Switch-а, на кои потове искате да получавате BPD-та, на всички останали потове, където имате само компютри, не би следвало да получавате BPD-та. Единственото нещо, което искате да правите там е да проверявате дали все пак някой няма ви прати BPD-у за промяна на топологията от там. Обаче трябва да знаете, нали, тук е работа на администратора да си конфигурира всеки един пот. Ако не ги конфигурира и остави всички потове да приемат BPD-та, имате съответно нов тип атака. И това е вие да се представите на Switch и да почнете да изпращате BPD-та с по-малко ID от останалите Switch-ове и вие да станете Root Bridge. След като станете Root Bridge, вие имате право да настройвате всеки един Switch откъде да му минава трафика в мрежата. Не, това е идеята на ESP, което е много неприятна атака. Не, като се замислите, вие вече можете да контролирате мрежата как работи. Можете да я залупите, ако искате, без абсолютно никакъв проблем. Само enable-вате два линка и готово. Не е никакъв проблем да направите това. Сега, това означава, че вие трябва да си изберете ID, което е по-малко от най-малкото, което сте получили. Което не е много голям проблем. И някои хора са много така изкушени от идеята да си настроят някои администратори, да си настроят така STP-то, че да използват BPD ID 0 или 1, така че не може да се сложи по-голяма ID от това. Проблемът е, че това не е проблем само за... т.е. това не ви решава проблем за атаката, ами това ви прави избора на следващ рутер, на следващ Switch за Root Bridge невъзможно. Не е невъзможно, но влизате до избора на MAC адрес. Което означава, че вече единственото нещо, което се иска от оператора от другата страна е да си направи MAC адрес, който сортиран по битчета, ще излезе просто по-нагоре от другия битч. Така че не, това не е security feature, да сложите по-ниско ID и не се занимавайте с това. Не. Ако искате да си сложите ID-та, използвайте ID-тата така, че да можете да си ги определите примерно по етажа. Да кажем, имате 7 етажа на сградата, имате едно за първи етаж, имате 2 за втори етаж, имате 3 за третия етаж. На третия етаж имате обаче 3 свича, имате 31 за единия свич, 32 за втория свич, 33 за третия свич. Просто дайте си ги така, че ID-тата да ви говорят на вас нещо, само тогава има някакъв смисъл да си ги сетвате вие. Ако не смятате да ги ползвате така, че на вас да ви говорят нещо, оставете ги STP-то само да си ги избере. Не? Достатъчно умен алгоритъм, че да се случи това нещо. Щом няма да ги гледате, не ме интересува, няма нужда да ги се тъпвате ръчно. Защото пък ако ги се тъпвате ръчно, много лесно е да объркате, аз на третия етаж не бях на този свич или на четвъртия етаж, докато сте логните на този свич, да му забиете ID, което вече съществува. Не, когато вие си ги правите на слоите на свичовете. Или да вкарате някой backup router, дето е бил конфигнат от преди това, никой не е бил в мрежата, и да се окаже с същото ID, като някой друг switch, дето имате в момента. Ясно? Та, HTTP, най-стария протокол за спаннингите алгоритъм, отнема от 350 секунди, за да ви е най-болне по-късно. RSTP, до към 5-10 секунди може да се справите. След това имате MSTP, което е там към 10 секунди, но работи върху VLAN също. Така, следващото нещо е Link Aggregation. Имате ситуация, в която имате машина, в която има 1 гигабитова LAN карта с 2 порта, съответно имате 2 гигабита от нея. Ако я вързате само с един кабел към Switch-а, реално тази машина може да има максимум бендвид от 1 гигабит, не така. Обаче имате втори кабел от тази машина и искате да го вържете към същия Switch. Вариант 1 е да използвате LAN картата като втора отделна LAN карта. Проблема на тази ситуация е, че тогава имате два различни destination MAC адреса. На NIC 0 MAC адреса и на NIC 1 MAC адреса.
което е проблем за вас, защото вие ще получавате Ethernet фреймове на различни MAC адреси. А вие, application-ови, иска да ги получаваме един MAC адрес, тия Ethernet фреймове. Това, което може да направите, е да обедините двата интерфейса в един единствен, да ги обедините като един кабел, като може да използвате Link Aggregation Control Protocol, LATSAP. Пангърбъто не се сещам какво беше точно. LATSAP протокола, ако го поддържа свича, му казвате, че тези два порта, трябва първи и втори порт, ги участват в една LATSAP група и там вече, в зависимост какво поддържа свича, може да си изберете начин за запълване на тия два кабела. Примерно, в повечето случаи LATSAP-то избира тъпия начин, който е, докато не се напълни 1 гигабит на единия кабел, не започва да изпраща пакети през втория кабел. Тоест, втория кабел ви стои постоянно като бекъп само. LATSAP-то има и настройка да не го използвате за backward aggregation, а да го използвате за fault tolerance. Представете си следното нещо, имате тия два кабела между тая машина и свича, обаче тия два кабела минават през 5 стаи. И вие знаете, че може единия кабел да бъде скъсан. Това, което може да ни настроите, е LATSAP-то да ви работи като failover. И когато, само когато ви отпадне единия кабел, тогава да се включва да работи на другия кабел. Essentially пак имате само 1 гигабит, обаче имате fault tolerance, като пуснете приема през различни стаи двата кабела, да нямате никакви грижи. Това за между машина и switch не е чак толкова интересно в повечето случаи, освен в cloud средите, където на една машина може да имате много виртуални машини, 1 гигабит в никакъв случай няма да ви стигне, понякога и 10 гигабита няма да ви стигнат. И искате да агрегирате 20-40 гигабита да направите, да имате между тази машина и switch-а, към който тя е вързана. По-честият случай за link aggregation е когато искате да свържете две сгради. Едната сграда ви е на 1 гигабит, другата сграда ви е на 1 гигабит, цялата мрежа. Обаче между двете сгради не искате да имате само 1 гигабит, защото много хора от едната сграда се говорят с хора от другата сграда, съответно имате много трафик, който върви и 1 гигабит ви е напълно недостатъчен. Ако свичовете ви нямат по-голям интерфейс, примерно 10-40 гигабита в линк, това, което може да направите е да пуснете 2 или 4 кабела между двете сгради и реално да вържете тези сгради през 4 гигабита. Да ги агрегирате и така да ви работи това цялото нещо. Сега, зависимост от това с какъв случай работите, link aggregation може да се нарича fault channel, може да се нарича trunking, а под Linux това нещо се нарича bonding. Така, използвате, това винаги изисква ръчна настройка. Cisco имат протокол за автоматична настройка на линковете, обаче си е само Cisco протокол. Мисля, че Juniper имаха протокол, който е за link aggregation настройките, но пак това са vendor specific протоколи. В повечето случаи някаква ръчна настройка отивате логвата си на интерфейса на свича, дали това е на телна SSH или на Web, няма никакво значение. Логвате си, селектите си портовете и правите настройката, че тези два порта или 4 порта или там колкото са, са ви една link aggregation група. Важното да разберете, че не е нужно да се кратне на две, т.е. може да имате два порта, може да имате три порта, няма значение. Правите си групата така, както ви трябва на вас. Както казах, може да го правите за балансиране или за fault tolerance, но е различна настройка. Друго важно нещо е, че когато работите с различни свичове, т.е. между свича и това тук да не е хостът, да имаме още един свич, тук е така, ако двата свича не са от една и съща марка, много често не работи LATSAP-то директно между тях. Просто защото имплементацията на едните не мачва имплементацията на другите. Ако ви трябва да правите подобно нещо, т.е. да си купите нов свич, за да правите link aggregation, препоръчвам или да си купите същия свич или поне същия бранд, или да прочетете дали има compatibility issues за LATSAP-то, когато смятате да правите това. Ако от другата страна е Linux, не се безпокойте, Linux се поддържа всичко възможно. Така, следващите неща вече са свързани с трънкинга, Dynamic Trunking Protocol, т.е. да, това ви е за link aggregation, да можете да кажете кой под с кой под трябва да бъдат заедно. Не, грешка, глупости. Dynamic Trunking Protocol е за кой VLAN на кой под трябва да настроите. Там имате на... Много често
това и VTP като протоколи, за да може да конфигурирате VLAN-ите си. Интересното на Dynamic Trunking, за разлика от VTP-то, е, че не го настроявате ръчно, а просто си казвате на кои портове може да получавате пакети за Dynamic Trunking протокола. И ако на този порт може да получавате това, този порт може да менажира всичките останали VLAN-и без никакъв проблем. Казва ви, на този порт и на този VLAN, на другия порт и на друг VLAN. Съответно, ако си оставите switcher с enable на Dynamic Trunking протокол на всички портове, това, че сте направили отделни VLAN за security, да не се вижда трафика от един VLAN в друг VLAN, е totally useless. Така, някой въпрос нещо? Добре, следващото нещо са ви настройките на самите VLAN, как се предават между свичовете. Идеята тук е да настроите един порт, който обикновено ви е пакъп линка. Кои VLAN ще праща на другия switch, VLAN Trunking Protocol. Пак, също като Dynamic Trunking, разликата е, че на VLAN Trunking Protocol вие ръчно трябва да се настроите нещата, switch-овете научават от ръчната ви настройка тази информация. Докато DTP може да се справи без ваша настройка да разбере откъде идват тия VLAN. GARP протокола се използва, за да може да... Идеята е един MAC адрес да може да го имате на multiple места. Защо? Защото вие искате да имате high availability за този MAC адрес и това, което използвате този протокол, за да може да преместите този MAC на друг порт. Имплементацията в BSD е CAP, в Linux ползваме VLAN за същото нещо. Тоест, ако искам два VLAN да използвам? Не на два VLAN, идеята е в един VLAN имаш два порта, имаш две физически машини. Едната физическа машина има MAC адрес, който завършва на 46. Това е MAC адрес на твоя рутер. Тая машина изчезва. Спирай тока, whatever, не чупи се машина. Имаш друга машина, която е идентична. Но нейният MAC адрес завършва на 48. Всички машини в мрежата търсят 46. Това, което правиш е, анонсираш на всички свичове, не само на твоя свич, на всички свичове, 46 е на този нов порт. Essentially hijackваш MAC адрес. Точно, това е много лесно, може да се използва за копти и цели. Да, ама идеята е, това е протокол, който регулярно предава между двете машини, за да може и свичовете, и машините да знаят за тази ситуация. Така, други интересни неща са, тук вече ги покажа от Wireshark, както са, Wireshark. Cisco Discovery протокола, това много често ще виждате в една мрежа. Това, което виждате с този протокол, са много интересни неща. Първо ви казвам, че това е Cisco Discovery протокол. Забележете много едно и тук е така. На къде са? Мултикаст. Така. Казвам, че това е Cisco Switch, това е неговия MAC адрес. Cisco-то го знаем от първите 6 байта, защото на Cisco са дадени от Яна. И нататък интересните неща вече са надолу. Имате името на девайса. Това е много готино, когато работите с някой ISP и ISP-то се опитва да намери на кой Switch сте. Звъните на саппорта и изчакайте, дайте ни малко време да разберем къде точно се намирате. И ви казвам, значи намирам се на един кой си Switch. Ето ви го Switch. Това е конфигурирания Switch. Ще пуснем един TCP dump да видим за CDP дали има тук. Може да ни кажете, IP адреса на този Switch е този. Не може да се логнете на Switch. И също може да им кажете на кой под получавате това нещо, в случая на трети под получавате. Т.е. вие се намирате на switch с IP адрес този и сте на трети под. Тия пакетчета ги получавате всички в мрежата, докато някой администратор не се сети и да спре CDP-то и да го пусне само на подовете, които са му uplink на switch-а. Тези, които са към него, а не към клиентите. Другия проблем е, че вие като настроите Edge Switch, т.е. този Switch, дето е накрая при клиентите и той има един или два кабела за към ISP-то на нататък, тези два кабела не отиват директно към ISP-то, отиват към друг Switch. И на другия Switch, ако не е настроено CDP-то, т.е. вие ако се намирате по средата между
финалния switch и вие като клиент сте закачени на някой switch по средата, ако този по средата не е конфигуриран също CDP-то да минава само на uplink-овете, вие получавате CDP-то. И получавате тази информация. Което ви е напълно достатъчно, за да разберете с какво работи switch-а. Това е просто причина, че CDP-то е много готвен, така доста информация ви дава и ви казва, това е каталист 3500 хиксел, т.е. вие може да му кажете на тия саппорта, значи това е Cisco каталист 3500 хиксел, това е IP адрес, аз съм на този порт, почвате ли да му разберете? Това е когато вие работите с саппорта, но представете си, че вие не сте саппорта. Вече вие знаете всичката тази информация и освен това знаете версията на Cisco. При което отивате и търсите за експлойти на тези. Директно знаете за какво точно трябва да експлойтате, разбирате. Много е готино, т.е. да, супер много полезна информация на администратора на мрежата, но на атакуващия за мрежата също трябва много полезна информация. Няма много мисли. Сега, да приемем така, вие може да знаете, че това е всичко, но това е от MAC адреса на Switch. Това не е никакъв проблем, това е просто причина, че още в началото тук видяхме, че MAC адреса на това нещо е Cisco, не така, ето и тук е така. Така, едно от интересните неща, не знам дали забелязахте, тук е така, това е CDP и VTP. Virtual Trunking Protocol. На същия MAC адрес. Защо е важно това нещо? Ами защото ако имаме CDP, е много вероятно да имаме VTP enablement на същия MAC адрес, на същия switch. И вие вече можете да изпращате VTP пакети и просто да проверите дали не можете нещо да разберете за как са настроени виланите. И да кажете, аз искам на трети порт да ми добавиш ето вилан. Най-вероятно VTP-то ще бъде настроено коректно и вие няма да получавате информацията за другите VTP-та. Но ако е enablement-то на вашия порт да получавате, да променяте настройките, реално вие може да пратите нова информация на случая, да го преконфигурирате, въпреки че ви участва в момента в вилана, който е VTP. Но много е готино. В общи това е основната информация, която получавате от CDP. Другия протокол, който се използва за същото нещо е Link Layer Discovery протокола, като идеята му е пак да даде информация за какво се случва в мрежата и се изпраща между свичовете. Е, верно ли е на такова? Искам да покажа същото нещо, защото имаме подобна информация от RDB-то, като само софтуер версията мисля, че беше нещо различно. Така да, имате Version Field, обаче това е само за RDP-то, доколкото знам. Да, нямате софтуер версията на отсечната страна. Но пак имате информация, IP адреса на switch-а, порта на който се намирате, кой е вендора на switch-а, в повечето случаи имате информация за VLAN-а, в който се намирате като ID, което дава доста добра информация за атакуващия, когато решава да атакува. Така. Мултикаста, сега тук малко е странно, защото мултикаста обикновено е вързан с IP отгоре. Има някакви мултикаст протоколи, както видяхте, STP е такъв протокол, CDP е такъв протокол, LDP е такъв протокол, които работят изцяло върху Ethernet, но имате и но повечето ви трафик за user space application-и, т.е. не за switch-овете ви или за рутерите, отгоре върху себе си има мултикаст IPv4 адреси, които са от 224-та мрежа с наклона на 4-3-фикса. Като си говорим за IPv4, ще ви обясня по-точно какво е това. Просто приемете, че има някакви IP адреси там, които са специфични. И за може да ви работи това нещо, имате този IGMP протокол, който работи едновременно на Layer 2 и на Layer 3, защото имате IP адрес в него, имате конфигурира MAC адресите за мултикаста, в който работите. Което е малко, затова е посредата такова.
За да може това нещо да работи, имате enablement IGMP snooping на вашия switch, което означава, че вие сте enablement switch-а да слуша за IGMP пакети. В зависимост от switch-а, т.е. от vendor-а, може да имате и някакви други протокола, GMPR и CGMP, които аз лично не съм виждал, но има такива неща. Така, за самите адреси, пак ще го отворим това линк на Яна за мултикаст адресите. В момента, в който стигнем на IPv4 мултикаст. И последното нещо, да засегна вече атаките, е един клиент енкрипшън. Като това не е баш енкрипшън, това, което можете да направите, да имате сертификати на всеки един клиент. И когато клиента за първ път се връзва към свича, той е сложен неговия под в VLAN, в който има връзка само до един специфичен сървър, на който имаме софтуер, който наричаме Supplicant, за който за да се връзвам към него, използваме един механизъм, който се нарича Extended Authentication Protocol. И ние си изплащаме сертификата към сапликанта. Сапликанта е на нашия клиент, извинявам се. Сапликанта ни изплаща нашия сертификат към Authentication Server. Обикновено това е един радиус сървър. И това, което се случва е радиус сървър проверява дали вашия сертификат има право да бъде авторизиран на този свич да работи. И когато види, че вие сте авторизирани, изплаща информация на свича. Сапликанта изплаща през свича информацията. Свича е получил вашия Authentication пакет и го плаща на радиус сървър. Получава отговор от радиус сървър. И на този отговор той трябва да го енейблнеш на кой си била или не трябва да го енейблнеш изобщо. Тоест, в варианта, когато вие сте оцелили сертификата, свича ви свичва VLAN на вашия под, от VLAN, който няма достъп до нищо, освен радиус сървъра реално. Той даже и до радиус сървъра няма достъп, има достъп само до самия switch да изпраща пакети, до VLAN, в който вие би трябвало да работите или вие не имава VLAN-ите, които са за вашия порт. Да. Се използват протоколи, които са да се намерите в топология, както беше линк там, преди малко говорих. Да. И ние сме, се още аутентикирали, не се знае кой сме. То ще се получи ли това? Когато използвате 802.1x на свича си, свичът го става в VLAN, в който реално се виждате само компютъра и свича. Да, тотално да видим от... Тотално шибнати от централната страна на свича. И докато не се авторизирате, тези пакети, които са за VTP, CDP, RDP, whatever и STP, не ги получават. Какви са тези стандартни SSL сертификати може да използвате. Има възможност да го направите с pre-shared key някаква парола. В повечето случаи все пак се използват някакви сертификати, като не е нужно да бъдат подписани сертификати. Вие можете да направите собствено сертификат от OTI и сега сами сертификати да бъдат използвани и да ги раздавате на всички. Проблемът е, че това много неприятно се тъпва на клиентите и този сложния сетъп на клиентите, не е просто да цъкнеш веднъж, да сложиш това фарче да цъкнеш. Това нещо изисква изисква повече работа и по тази причина на 99% от местата не се използва. Има кофтото нещо, че примерно един принтер, ако искате да вързвате към мрежата, и той, ако не ви поддържа 802.1x, неговия флот трябва да го оставите да бъде без това нещо, което е дупка към цялата мрежа. Не е както погледнете. Само секунда, още малко. Това, което трябва да разберете, че можете да използвате юзер и парола, т.е. EAP, Extended Authentication протокола, ви дава възможност да използвате SSL сертификат, да използвате Challenge Response механизми, в зависимост как се сетъпнете Authentication. Точно това го прави много сложно за сетъпа, защото ако решите да използвате някакъв механизъм, който не се поддържа от всички девайси, изведнъж вече не можете да се секюрнете мрежата с 802.1x. Това ще се случва с софтуера, т.е. свича... Свича трябва да бъде умен, задължително, managed switch, да поддържа радиус авторизация и да поддържа 802.1x, защото може да поддържа радиус авторизация.
авторизация само примерно за логването в веб интерфейса или в SSH-а. Съответно, трябва да поддържа радиус за 802.1x и 802.1x. Ако не го поддържа, реално не може да установи тук криптираната връзка. Опитва се, зависимо от как ще го настроите, тук може по този кабел да ви бъде криптиран трафик. Колко много изключване трябва да се поддържат по този протокол? Колко е много? Е, поне малко 10 мили, да кажем. Не, това е старо нещо, не е изобщо много. Това е 2004-та. Някъде, така че доста случва го поддържа това, няма проблем. Така, encryption-а е дефиниран в 802.1am. Имате възможност да използвате два варианта на encryption на линк. Важното тук е, че вече дейтата по кабела ви не е clear text. Е криптирана между вас и свича. Обаче от линка на свича, ако не е с 802.1x, този кабел дейтата не е криптиран. Кой е? Ако всички портове, с изключение на uplink-а, имате нейбъл на 802.1x, ама на линка не сте го и нейбъл, нали, по доста причина, че това ви е трък порта, не го имате multiple VLAN-и и не искате да се занимавате и с authentication между switch-овете си. Ако се случи някой да има достъп до този кабел, в този кабел дейтата не е криптирана. Окей? Сертификати, като се организираме, понеже значи на ключовете, реално се криптират данните и така спаше по същество. Те се криптират с бърз шифрация, на Mac всеки не си спомня какво ползваше. Но това е логика, че се знае на ключове име, ключове. Да, да. Така. Започваме сега с атаките. Има много атаки. Само да видя как сме с времето. Но атаки за 5 минути няма се нагадат. Добре, Mac Flooding-а, очевидно, ми казах, че може да се направите един скрипт, който да изгенерира супер много Mac адреси и да изпратите всичко към Switch-а. Ако Switch-а си оставя пота в Learning State, да може да научава много Mac адреси, тоя Switch е толстът. Няма как да издържи, която и да е машина. Така, следващото нещо е буферите, за да може да е по-бърз вашия switch в storage forwarder. Всеки един фрейм целия се буферира в някаква бърза памет, след което само ако има повече пакети в секунда, които те стигат, само тогава се прибягва до външна по-бавна памет. Съответно, по-малко, когато имате по-малко packet per second ratio на даден порт, вие използвате по-бърза памет. И бърстовете от пакети, бърстите, примерно през вече в една секунда пристигнат 10 000 пакета. По един етернет кабел. Това е бърз, защото в повечето случаи в тази една секунда получавате примерно 10 пакета. И съответно имате буфери, които са по-бързички, за да може да копирате данните направо по-близо до портовете. От друга страна, ако плащате бърз и трафик много, ще запълните буферите и случай ще почне да работи малко по-бавно, защото всеки път ще резултва до по-бавна памет. Ясно? Така, бавни връзки. Ще се изненадате колко от новите switch-ове поддържат само 100 мегабита на management интерфейса си. А management интерфейса е този интерфейс, който е директно вързан към CPU-то на switch-а. И тук е интересната част е, че като е бавен, вие може да го нафурите толкова много, че на management интерфейса никой не може да се вържи. Когато някой тапак е оставил management-а в същия VLAN, в който са и клиентите. Да, наистина трябва да си добавя тъпдълна флеш. Така, типичният сервер може да издържи около 300 000 пакета в секунда на Ethernet интерфейса си. Имайте предвид, че проблема не е само до Ethernet интерфейса, след това дай да ви кърнала на този сервер, трябва да работят. 300 000 пакета в секунда не е много трудно да изгенерирате, да ви кажа. Да си ги изгенерирате и да ги реплейните не е дама. Особено ако се намирате на uplink-а на switch-а и вие сте на 10 гигабита, то на гигабит, 300 000 пакета в секунда означава бърст от 300 000 пакета, вие да го изпратите в една секунда. Бърст. Което не е чак така невъзможно. Особено когато може да изпратите 1 000 000 пакета, 1 500 000 пакета на гигабит. Така,
Много интересно е, когато имате девайси, които са с баби си пилта в неща, принтери, телефони, всякакви такива странни интернет акцинс девайси, които са някой мога да бъде тук с 8-16 МГц CPU и докато обработват тия неща, те реално са бавни, не могат да приемат пакети. Всеки път, когато свича им изпрати нещо, те го дропят. Тоест, вариант 1 е да го дропят, вариант 2 е да върнат обратно на свича. Изчакай малко, при което пълните буфера на свича само за този порт. Ама той този буфер е шерът, не е само за този порт. И съответно пълните буферите. Интересно също е как може да си купите на Switch за 10, 20, 50K, като вътре да има CPU на 250 МГц. Или CPU 486 на 80 МГц. Или 66, още по-интересно. Така, и това тук е каталиста, което това на Switch, който е примерно на 10 години е с 486. Или дори има някои нови, които също са с 486 CPU. Това е много малко CPU. Сега, интересните неща тук на CPU-то, защо казвам това на CPU-то? На CPU-то се обработват по-сложните неща. То, например, CDP протоколи, STP протоколи, whatever имате като протокол, той не е имплементиран в хардуера, той е в софтуера. Този софтуер работи на централния процесор. Като забавите централния процесор, може да се окаже, че този switch ще отпадне от мрежата, защото не си изплаща регулярната BPD-та и другите ще си помислят, че този switch е отпаднал и ще вземе на линковете към него. И дадалните към него, или петелите към него. Това е, защото вие плащате много STP пакети към switch-а, switch-а ги плаща всичките към CPU-то, CPU-то не е 486, тук са мъчи и умира. Това е напълно възможно. Интересно е, че много от свичовете на доставчиците се намират в невентилирани пространства и подобира, вече нямаме предвид, той просто спря да работи на изъби, а имаме предвид, той изгоря физически, изпуши. Така, за следващия път ще ви продължа с другите атаки. Okay? И който иска да помни на